Пътешествието започва. Каква глупачка съм. Винаги правя така. Защо тръгнах по тази улица? Ще закъснея. Боже, омръзна ми да закъснявам. Дали да не завия? Никой няма да ме пусне. Разбира се, че не. Винаги се съгласявам с всички. Трябва да престана. Непрекъснато върша нещо за някого и за това закъснявам. Приличам на жив труп. Толкова съм бледа. Би трябвало да изглеждам добре. Защо постоянно съм уморена? Трябва да отида някъде, да си взема отпуска. Боже, ето го. Дано не ме види. Изглеждам ужасно. Моля те, не гледай насам. Какво правя? Няма значение дали ме вижда. Не съм негов тип. Сигурна съм. Откъде идва това чувство за тежест в корема? Приличам на Буда, само че не съм просветена. Трябва да спра да пия червено вино и да ям сирене. Рак. Сега разбрах. Има го в семейството. Баща ми, чичо ми. Ям като прасе. Да знае колко съм оплашена. Чувствам се абсолютно сама. Не знам къде да ида. Просто днес няма да ям много. Ще пия само вода. Ами ако Дейвид пак донесе понички? Добре, няма да ям понички. Няма да ям понички. Колко ги обичам. Чувствам се чудесно тази сутрин. Обожавам този град. И Скот. Толкова се вълнувам, че ще прекарам уикенда с него. Погледни я. Щастливите хора са толкова досадни. Ало! Скот! Тък му си мислех за теб. Ехо! Изпуснахте нещо. Искам да се променя. Забравям досегашния си живот и негативните мисли. Силата, която ме е създала, ми дава възможност да започна новия си живот. Избирам позитивното за новите си мисли. Започвам на чисто. Още тук. Още сега. Всички сме на пътешествие, независимо дали го знаем или не. Всички ние сме на пътешествие, на което да се научим да показваме целия си потенциал в този свят. Повечето от нас виждат мислите си като отражение на външния свят, на онова, което ни се случва. А ако не е така, ако практически създаваме настоящето или бъдещето с всяка своя мисъл. Промяна. Възможно ли е да създаваме историята на живота си с мислите в главата си? В такъв случай, ако решим да променим начина си на мислене, може би пред нас ще се открият нови удивителни възможности. И животът ни ще поеме в съвсем нова посока. Всичко започва с първата стъпка. Излекувай живота си. Всяка наша мисъл и всяка наша дума създават бъдещето ни. Мислите ни отиват във Вселената, възприемат се и се връщат като житейски опит. Мислите ни правят такива, каквито сме. Мислите ни поначало са вибрационни и следователно привличащи.
Така че, когато съберете достатъчно желание да промените онова, което определяте като негативно в позитивно, всъщност сменяте точката на привличане. Изключително важно е да разберем това. Съвсем просто е. Ако усетите ограниченията в мисленето си и ги превърнете в позитивни нови мисли в съответната област, в крайна сметка ще стигнете и до останалото и отвъд него. Как ли ще се промени животът ни, ако премахнем всичко статично и сами избираме как да изглежда всеки момент от деня, от връзката ни, от богатството ни, от кариерата или спокойствието в семейството ни? Какво ще представлява животът ни, ако направим това? Обсебени сме от мобилните си телефони, пишем съобщения, работим на компютъра, работим с интернет, гледаме сапунени сериали, гледаме само вън от себе си. Хората не осъзнават собствения си потенциал, защото мислят, че той идва отвън. А всъщност в тях самите е заложено много. И сега въпросът е как да обърнете нещата. Ами започнете да мислите различно. Вселената ще е с вас, ако следвате мечтите си, желанията си и вътрешния си глас. Желанието ви да мислите за себе си като за човек, който може да постигне каквото пожелае, да има желаната връзка, да има богатство. Винаги има какво да се желае. Трябва просто да се отворите към желанието да мислите за това. Научих се да гледам на света по различен начин. Например, чрез книгата на Луис "Излекувай живота си", която ми повлия много в онзи ранен период. Помислих си, може би наистина начинът ми на мислене влияе на случващото се с мен. Вече се знае, че хората могат да свързват на ново частите в мозъка си с когнитивно-поведенческа терапия. Работата на мозъка се променя и става по-лесна. Така че това не са измислици. Наистина има биохимичен, неврохимичен и неврофармакологичен ефект, който е поне същият като този на Прозак, Золофт и останалите лекарства, ако не е и по-добър. И така, Луис Хей, бивш модел, бивш терапевт, чрез наблюдение открива нещо, което науката подкрепя десетилетия по-късно. Тук няма човек, който да не може да подобри живота си. Аз постоянно го правя. Това, което наистина ме интересува, е как да увелича знанията си. Защото колкото повече знам за живота и мисленето, толкова по-добре ще живея. Скоро навърших 80 години, а прекрасните неща тепърва ме очакват. Невероятно е. Реших, че това десетилетие ще бъде най-прекрасното в целия ми живот. Животът ми, доколкото знам, бил много хубав до 18-тия ми месец. След това всичко се е сгромолясало. Родителите ми се развели и ме оставили в възпитателен дом. По-късно майка ми ме прибрала. Когато бях на около 5 години, тя се омъжи повторно. Но се оказа, че без да си дава сметка, се е омъжила за чудовище. И така, следващите 10 години от живота ми бяха наистина сериозно изпитание. Бях физически, а и сексуално насилвана. Отраснах в семейство, където ме възприемаха като лоша и безполезна, където никой не ме обичаше и нямаше да ме обича. А когато си мислиш такива неща, те те се поднасят и в живота. Наш съсед ме изнасили и бе осъден на 16 години затвор за това. Друг съсед ме преследваше, а още бях съвсем малка. В младежките си години доведеният ми баща спря да ме бие и започна да ме изнасилва. Беше прекалено тежко за мен, така че избягах от вкъщи на 15. Още не разбирах от нищо. Нямах никакви умения. И все пак избягах. Бях жадна за любов и си лягах с всеки, който се държеше мило. Година по-късно родих бебе,
за което не можех да се грижа. Не можех да се грижа дори за себе си. Намерих наистина хубав дом за детето, при двойка, която искаше дете, но не можеха да си родят свое. Живях с тях през последните 2 месеца, бях с тяхното име в болницата и 5 дни след раждането ги напуснах и се върнах отново вкъщи. Отидох при майка си и казах: не си длъжна да търпиш това, просто се махни от тук. И двете заминахме. Живяхме заедно близо година, докато се убедя, че вече е добре, в по-добра форма. И я оставих. Отидох в Чикаго за 3 седмици, а останах 5 години. След това заминах за Ню Йорк за 3 седмици и останах 30 години. Борех се с живота както можех, с всичко, което знам и мога, т.е. с нищо. Започнах да работя в универсални магазини и други подобни. Когато отидох в Ню Йорк, животът ми се промени. Станах модел в изложбени зали. Работата бе подходяща, тъй като нямах образование. Не можех да бъда секретарка или нещо подобно. Затова години наред бях модел. Омъжих се за един англичанин от висшето общество. Бракът ни беше наистина хубаво изживяване. Спрях да работя и живяхме прекрасно 18 години. Научих много неща за живота. Беше нещо като социално обучение, защото нямах никакви социални умения. Наистина научих много, докато бяхме заедно. Последва развод. И като много други жени, почувствах, че съм се провалила, че нищо не правя правилно и че всичко отново се обърква. След около 5 години открих групата, наречена Църква на религиозната наука, където чух за първи път, че ако промениш мисленето си, можеш да промениш и живота си. Това бе моментът на промяната за мен. Всеки умее да говори. Казваме едно и също, но по различен начин. И както всеки, и ние искаме да чуем нещата по различен начин. Например, ако кажа нещо, някои от вас ще ме разберат, други ще си кажат: за какво говори тази жена? Някой друг преподавател, всеки друг, ще каже същите неща като мен, но с различни думи. И вие ще възкликнете: о, това е гениално, никога не го бях чувал. Всички са на пътешествие. Както много хора, и аз живеех напълно неосъзнато, но не си давах сметка, че е така. Животът ми просто течеше и често чувствах, че той просто се случва, че съм потърпевша от онова, което става в него. Живеех в истинско вцепенение. Значението на живота ми нямаше дълбочина. Усещах, че нещо липсва, но не знаех какво. Семейството ми работеше с данъци и като поотраснах, започнах да помагам на баща си. Работехме вкъщи, но преместихме офиса в друга сграда. Точно бях навършила 20 години, когато офисът ни изгоря. Една сутрин в 6 часа майка ми се обади и ми каза, че офисът гори. Когато отидох там, бе пълно с пожарни коли, полиция, репортери. Всичко значимо за мен бе в този офис. Беше прекрасен, с големи витрини, през които гледах навън, но всичко изгоря. На 12 години ме отведоха в Бостън, за да ми съединят напълно гръбначния стълб. Спомням си, че мечтаях да стана лекар или учен някой ден. И така, доста млада, станах стажант-доктор. След като започнах, сънят ми ставаше все по-продължителен, до 17 часа на ден. Предписаните лекарства се отразяваха на костния ми мозък, а нямаше друго, което да помогне. Бях принудена да търся други решения. Влязох в една книжарница в Бостън и докато разглеждах рафтовете, ми попадна книгата «Излекувай живота си» от Луис Хей. Вътре пишеше за така нареченото убеждение. Идеята бе, че с помощта на убежденията човек може да излекува живота си. Започнах да се упражнявам точно както в фитнеса. Вместо да вдигам гирички, аз вдигах по 10 пъти «Обичам самата себе си». След 3 месеца спрях да заспивам и можех да следвам медицина. Бе възхитително. Страдах от ужасна мигрена 1-2 пъти в месеца. Няма значение. Стигнах до болница и цяла седмица ми правиха какви ли не изследвания. Така и не откриха причината. На 19 годишна възраст трябваше да положа изпит.
И като повечето хора с мигрена се мъчех да разбера какво се изисква от мен, но не можех да го проумея. Излязох от библиотеката без никаква идея как да изкарам отлична оценка. И ми идваше да се хвърля под гумите на някоя кола. Така щеше да бъде най-лесно. Живях в сиропиталище до 10 годишен и смених няколко приемни семейства. Това се дължеше на факта, че баща ми напусна семейството. Роден съм по време на депресията. Майка ми работеше като сладкар в Детройт и получаваше $17 на седмица. Спомням си едно момиче, Марта, което беше оставено в дома, общо взето по същата причина като мен. Казаха да поговоря с нея, започнах да я успокоявам, тъй като беше много разстроена и тъжна. Опитах се да я убедя, че няма защо да е тъжна. Помня, че й обясних колко хубаво място е домът, тъй като няма родители. Правиш каквото си искаш. Имаш свобода, прекарваш си чудесно, само трябва да промениш начина си на мислене. Да решиш, че трудното, ужасно преживяване ще е такова, каквото пожелаеш да бъде. Докато гледах как гори сградата, не мислех за натрупаните върху бюрото документи, а за баща си. Казвах си: благодаря ти, Господи, че вътре нямаше никой. Разбира се, мъчно ми бе за някои от вещите. Връзката ми с метачната машина бе по-силна от тази с някои хора. Работех доста. Именно тогава осъзнах колко мъдра и издръжлива е човешката душа. Докато гледах огъня, от една страна бях поразена от него, но един вътрешен глас ми нашепваше, че това не се случва безпричинно. Не разбираш защо се случва точно сега. Ужасяващо е, но ще последва нещо прекрасно, затова бъди на щрек. На моменти ми идеше да зареже интуицията и тези убеждения. Просто исках да бъда нормална. В университета се озовах в задънена улица. Учех за докторска степен, но не можех да постигна кариерата, която исках. Да бъда неврохирург, защото не можех да стоя права. Избрах психиатрия, защото там можеше да седя. Но я мразех ужасно. С времето ми стана много интересно. Всички пътища водят отново към духовността и интуицията. Върнах се в общежитието. Обадих се на родителите си, им казах, че мразя това място, че не е за мен, а баща ми каза: тогава напусни и се прибери вкъщи. Но аз промених мнението си. В този момент победих мигрената. Имах 3 или 4 пристъпа в целия си живот, защото промених този модел. Просто бях убедена, че трябва да го направя. И всичко, което ме е движило през целия ми живот, бе да действам правилно, въпреки че културата ни, а в моя случай и медицинската практика, показват, че то е правилно. Но се появява проблем. Повечето неща, казани в медицината за това, какво причинява болестите, не са истина. Излекувах мигрената си не Симитекс или Адвил, победих я, като промених начина си на мислене. Някои хора смятат, че промяната трябва да е рязка, като гмурване в студена вода. Но тя може да бъде и лесна, като отстраним границите, поставени от самите нас. Не мога да се променя, никога няма да се чувствам здрава. Не мога да живея както искам. Непрекъснато се чувствам уморена, не мога да бъда щастлива. Можете да започнете пътешествието си, когато и където поискате. Можете да започнете от палат или подслон за бездомници. Вратите на мъдростта и знанието винаги са отворени. И първата стъпка е да смените мисленето си от не мога към Аз мога. Мога да го направя.
Когато разберете, че контролът ви върху живота е далеч по-голям, отколкото сте си мислили, и по-точно контролът върху опита, а не събитията в живота ви, идва усещането за щастие и радост. Всичко започва с промяната на мисленето. Вътрешните подбуди за промяната. Както знаем, животът може да се промени за секунди. Всичко божествено може да изчезне пред погледа ти. Това се случва в мигновена криза, когато внезапно се сблъскаш с въпроса какво всъщност е стойностното в света. Прекрасно е да се сблъскаш с нещо неприятно, защото така имаш възможност да усетиш дискомфорта и да започнеш да се стремиш към приятното. Така се отърваваме от пречките и самите ние даваме посока на нашия живот. Добре, мога да го направя. Мога да се променя. Мога да направя живота си по-добър. Страх ме е, но искам да се променя. Искам. Няма да се предам. Ще се постарая. Не, ще си мисля за хубави неща. Например, щастлива съм. Щастлива съм. О, това няма да е лесно. Вселената не реагира на думите ти, но те са отражение на чувствата ти, а те отразяват собствените ти вибрации, които определят привличащата ти сила. Така че контролът върху изказванията ни е могъщ инструмент за оценка на привличащата ни сила. Случи се на една екскурзия в Австралия. Тогава проведохме един от първите ни разговори. Непрекъснато припирах, а с Луис не трябва да си припрян. Тя винаги на точното време и място. Винаги. В един момент и казах: Луис, да направим това, да убием с един куршум 2 заека. А тя се обърна ужасена и рече: защо искаш да убиеш 2 заека? Тя винаги вниква в думите и изглежда, че хората около нея се учат на същото. Скоро и аз започнах да внимавам.